Започва играта "Познай коя е тази дума". Търсим един сезон. Започва на П и завършва на Т. Играете за уикенд за двама в хотел. Пролетен сезон, който, подчертавам, не е на братовчет Местаной, но това е друга тема. Думата е сезонът, в който всичко цъфти. Звънете, обаждайте се. П, ланга, лунга, ланга, лунга, Т. И... Ало? Ало? Да. Думата е паркет. Не е паркет. Тогава е пастет. Казах ви, търсим сезон. Значи сезонен пастет. Главата ти е пълна с пастет, господине. Следващия. Значи, така като разсъждавам, думата е или лято, или есен, или зима. Не. Изпуснахте един сезон. Кой е той? Изпуснахте. Кой е той? Да, значи зима. Не зима, вече казахте. Търсим сезонът, в който идват щъркелите, в който цъфтят дърветата и цветята. Значи петмес. Господине, бе! Абе, какво говорите, бе? Добре, явно този сезон няма да познаете. Верният отговор, ще ви трябват много сезони, за да се сетите кой е този сезон. А наградата, припомням, е уикенд за двама в хотел, пролетен сезон, който не е на братовчет Местаной, както ви споделих. Следващия зрител, слушам ви! Ало? Да. Думата е полтергайст. Защото извънземните са сред нас. Тропът, блъскат, вият и ни мъчат, но ще мръчкат в ребрата и ми скубят мустаките. Не можах да разбера какво говорите. Затворете му на този. Думата е сезон, птички, пчелички, тревички, проче. Хайде, ало! Ало? Да. Що става дума за птички, значи думата е папуняк. Папуняка! Майка ти! Следващия! Ало! Папуняк! Да! Ало! Да, казах! В ефир сте! Ало! Кой се обажда? Гроздани, ти ли си? Не! Да бе, не си ти Гроздани. Нали да чувам как грозно чоплиш по дуплекса? Бе, следващия! Ало, обажда се Мариан Иванов Плеши-Тотев, управител на магазин. Браво! Следващия! Да видим кой гений ще ми се обади сега. Кое величие пак ще ми се обади. Ало! Ало, чуваме ли се? Думата е пролет. Как не се сетихте до сега? Най-хубавият сезон. Колко глупости изприказвахте. Направо се очудвам. Много е лесно. Птичките пеят, всичко е зелено, цветенцата цъптят, красота. Аз печеля, нали? Браво, вие познахте! Печелите! Yes! Супер! Браво! Уважаеми зрители, това беше играта за днес. Довиждане!